На много от вас, предполагам, се е случвало да закъсате някъде в гората, докато си карате мощното АТВ. И какво се случва? Ако сте сам, ще викате неволята. Ако сте с някой приятел, ще му се обадите, той ще дойде да помогне, да бутне, да дръпне и така нататък. Но има и решение. И това решение какво е? Решението е тази страхотна, мощна лебедка, която лебедка е направена за АТВ-та и ЮТВ-та. На 12 волта се захранва. Доста дебело е въжето. Въжето е между, така като гледам, 8-9 мм, което ще изкара всяко едно АТВ от кълта. Има си ролчици, има си стойка. Доста дебела стойка, сигурно около 4-5 мм стойка, на която да се закрепите лебедката. Има си дистанционно с кабелче. Дистанционно с кабелче. Има и дистанционно без кабел. Ето го дистанционно за лебедката. Има си инсталация допълнително в комплекта. Едно въженце, кукичка. Общо взето всичко, каквото ви е нужно, си го има в комплекта на тази лебедка, която от днес ще може да намерите в нашия сайт autocraft.bg. Така че не изпускайте оферта да оборудвате вашето АТВ с тази страхотна лебедка. Успех!